Аз с Xiaomi, първото ми Xiaomi, Аре Satisfactory. първото ми Xiaomi беше Xiaomi 4X, което когато баща ми го взе, вървеше 2016 някъде ми го взе, беше 150 лева. Единствените реклами ми бяха в клинера. Следващия ми телефон 2020, Poco F2 Pro, което е пак на Xiaomi, Poco и Xiaomi са реално една компания. То също имаше само единствено реклами в клинера. И то под реклама имам предвид след като се клинна, нали, след като го натисна просто клин. След като е готово ти излезе една реклама, която автоматично я затваряш просто, ти някакво да мислиш там. И сега, преди половин година, колкото ми са преба от всякъде, нали, чарджинг чипа просто изчезна. Стана на прах и нищо. И с телефона спря да се зарежда, купих си Xiaomi 14 базов модел. Нито една реклама не съм виждал. Сега, нали, Xiaomi 14 е също така флагшип.